Защо този плаж в Гана се е превърнал в сметище за текстил? Оказва се, че всяка седмица там пристигат контейнери с около 15 милиона дрехи втора употреба. Обикновено търговците в Западна Африка разчитат на дарени или рециклирани дрехи от Европа, Китай и Америка. Артикули от така наречената бърза мода, т.е. копиране на висшата мода, но с нискокачествени материи, пристигат всяка седмица в Гана. Обикновено това са около 15 милиона дрехи втора употреба. В голяма част от случаите дрехите, които пристигат, лесно се разпадат или по някакъв начин са повредени, което усложнява продажбата им. По този начин нежеланите по целия свят модни уникати свършват върху планини от боклук в африканските страни. Гана буквално е залята от такъв тип модни сметища, които създават сериозни екологични проблеми. Причината е, че около 40% от дрехите, които пристигат на територията на страната, се оказват за боклука, а след това попадат и в морето. Основният проблем е, че тези дрехи са произведени от полиестер или синтетични влакна, които убиват живота в моретата. Това е една сериозна екологична катастрофа, над която трябва да се обърне сериозно внимание. Пишете какво мислите по въпроса. Благодаря.